Знаете ли, че в Италия съществува цяла пицария, в която работят само единствено хора, страдащи от аутизъм? Когато попаднах на тази пицария, ми беше много интересно да науча малко повече за историята на нейния създател и всъщност попаднах на една негова реч, която съм ви превела в по-голямата и част, това, което е по-важното и по-интересното, от италиански на български в книгата. Няма да ви разказвам, защото няма да се събере в цялото видео, но другото по-интересно е как всъщност самата пицария е нагодена към нуждите на хората, страдащи от аутизъм. Какво имам предвид? Например, самата пицария има специално разработено приложение за сервитьорите, където те просто имат снимки и трябва така да вземат поръчките на клиентите. Отделно самата пещ е специална пещ, в която те слагат пиците, след което самата пица излиза сама, защото се е случвало в началото на самата пицария, когато се я създали, хората да забравят вътре пиците и те да изгарят. Освен това и самите маси са направени специално по поръчка, така че сервитьорите да могат да заобикалят около хората, без да са твърде близо и да се чувстват некомфортно. Като цяло смятам, че е доста интересна идея, която със сигурност не е била лесна за реализиране. А в следващото видео ще ви разкажа още интересни факти от моята книга "Италия, вечната приказка".